В великото изкуство на Дао има принцип, наречен Wu Wei. Алан Уотс дава красива дефиниция на този принцип. Wu Wei, казва той, е по-скоро изкуството да плаваш, отколкото изкуството да гребеш. Днес ще разкажа историята за Конфуций и стареца край реката. Историята е популярна, но избрах вариант, споделен на лекция от Алан Уотс. Веднъж Конфуций стоял край брега на река. В близост имал огромен водопад, чието води падали бурно надолу. Ненадейно от гората се появил старец. Приближил се към реката, но паднал в нея и изчезнал за секунди във водите на водопада. О, горкия! Колко неприятно! Сигурно е човек, уморен от дълъг и труден живот, решил да сложи край на мъките си. Помислил си Конфуций. В следващия момент, по-надолу, по течението на реката, същият старец се появил на повърхността. Излязъл от реката и започнал да танцува. Конфуций бил изумен. Наредил на един от своите ученици да побърза да доведе този старец, преди той отново да изчезне. Господине, казал Конфуций, помислих си, че искате да сложите край на живота си, а в следващия момент ви видях да излизате жив от водопада. Имате ли някакъв специален метод, с който постигнахте това? Не, отвърнал стареца. Нямам специален метод. Просто се движа със света и излизам с водовъртежа, понеже не се съпротивлявам на водата. Изцяло се отпускам в нея. И така, ето го старецът, напълно отпуснат, носи се с течението и не се съпротивлява по никакъв начин и това го съхранява. Красиво е, нали? Ако се отпуснеш, водата ще те изтласка нагоре. За вечно неспокойния ум отпускането обаче е трудно. Умът не спира да пресмята как трябва да се подреждат нещата, откъде трябва да духа вятъра, накъде трябва да води пътеката. Проблемът е, че колкото и да опитваме да разберем уравнението на живота, умът не притежава простора за това. Опитите ни да проумеем и контролираме живота тежат и ни теглят към дъното. Просто се отпусни. Каква магическа формула!